Здравейте хора! В този клип ще играем тази игра, която помните, че играех някъде 5 клипа или 4 или 3 към 3-4 клипа играх тази игра. И да, пак се завръщаме с нея. Имаше много епизоди на нея, но да. Ако мислите, че гледам някъде другаде, гледам си в екрана просто на вас много се извинявам. Така, много се извинявам. 407 билиона. Колект. Да, хора, така както виждате, много пари. Парички. И да, хора, погнали. Както виждате, хора, така правим, да, малко повече да се вижда екрана и да. Тук, както виждате, има някаква разпродажба и да, ето, примерно това мога да го купя, хора. Тук бонус, няма да гледаме и то пак ми го пусне. И ето, да. Харчат детеленки. Да, горе-долу това е играта. Тук имам нови неща, доста си поиграх. И ето, купувам. Виждате, че ми дава по 0. Защото нямам интернет. И да, примерно, виж, тук натискам, да, по 6 000. Ако натискам тук, по 20 000. Не като да лесна работа. И да, както виждате, сложил съм си фейскам, сложил съм си снимката на кученцето ми. Слагичко, нали? И хора, какво обича, съдим. Така фриспин. И тук нагоре, кой ще ми се падне? Падне ми се това. Да. Падне това да ми се действа. Това е жена. Хайде, жена. Аз не искам жена. Не се взема с това. Бонус. Тап, 4 милиона. Тап, 4 милиона. Тап, 4 милиона. 4 милиона. И да, хора, не, да, 4 милиона. И не трябва да това. Вижте как ще вече знаете доста време. Ще ви пускам. Дори не искам да открием тази фаза. Ето взима доста милиони. Някъде ще остава към не толкова милиони. И да, на секунда 640 хиляди. Много за сега дава това. 3 милиона на секунда. Да, хора, така както видях съм сложил кръг, чакам да видите. Така че ще подобри така или така. Според мен така, за да не закривам много от екрана. И да, хора, без да искам го натиснах и вижте какво стана.
Какво стана? Бъркана работа. Абе, какво да ви говоря? Да, хората, имаме 20 джема, може ще дам 20 джема. И летър. Окей. И дай да се клип. И то пък ще ми като да защитам с хак. Ето вижте. Натискам. И там дава парички. 46 милиона. Както да е. Хора, не гледайте, малко се обърка работата тук. Фейскама нещо не работи много добре, защото не знам как да работя с него. Но да, ще се опитам... Ще се опитам да работя с него колко се може по-добре. Сега, да гледаме към играта. И да, мисля да спирам клипа, чао хора. Всъщност да ви кажа, че от четвъртък няма да има клипове. Не за винаги, просто няма да има клипове. Защото тръгвам на море и няма да мога да качвам клипове. През пътуването може би половин часов стрим ще пусна. Нещо такова. А пък след това клип в момента ще има стрим. И да. Това е, хора. Чао. Това вижте тап. И тук да. Цялата линки. И много това трябва мен да виждате, обаче малко тук трябва да увелича камерата и да. Ето сега ще ви увелича. Чакайте малко, че се объркала цялата работа. Ето така да ме виждате по-добре. И да, ето махна се линките. Аз през това трябваше да събирам пари, обаче съм тъп. И да, хора, чао. Чао. И да, чао. Спирам клипа, чао хора. Чао.